И другари и другарки, здравейте отново, ето моята къща. Обаче, ето я моята нова камерка. Моята нова камерка, която обаче USB буксата тук липсва изцяло. И използвам старата камера да зареждам батериите, след което ги слагам в тази и така записвам. Но, сега като се прибера, ако клипчетата са окей, ще си купя същата камера, само че вече с работещо USB. То това беше на другата камера. Ето това е нейното. Това ли беше? Да. Прибираме я, защото вече няма да снимаме с нея. Сега сме спрели тук на една почивка. Ще вечеряме. Млечна салата. Ох, бърборино. Това ми е млякото, това са ми киселите краставички. А това е мезето за млечната салата. Ето го мезето. Аз съм си го правил. Ще загубим 30 минути тук, да изчакаме още малко трафика да се разчисти, защото не искам да дремам в трафика. Моите розови прибори. Бях си купил зелени и Кармен ги взема. Викам, ще купа на тебе. Обаче тя не ми е върнала моите. И сега моите, като ми ги върне, ще й дам нейните. И така, виж, кутийка. Лъжичка, величка, нощче. Така. Ох. И моето хлебче тука. Ох, днеска беше много горещо. Много горещо беше днеска. Сега. Масата е малко неудобна, но какво да се прави? Ето е масата. Айде. Така, стойката на камерата. Така. Сега да видим с тая величка дали ще може да боднеме. Браво бе, боцка са без проблем. Вземем и някоя кисела краставичка. Оп. Браво бе, и те се боцкат без проблем. Принципно тези ги бях купил да ги държа тук в камиона за всеки случай. Ако някой ден закъсам някъде и спа в камиона. Но тя като дойде и ги видя, уния зелените, които си бях купил, и ги взима. Викам, ще ти купа на тебе розове. Ама така.
Много добре. Много добре. Да. Ей, тук ще слагаме мръсното. Така. Идеално. През последните 2 седмици не сме правили диета, но не сме и качили килограми. Обаче днеска ми е последното ядене, четвъртък вечер, и смятам сега да вечерям, т.е. да ям чак в събота вечер. И така. Господин Димов, дали ще каже някоя глупост? Господин Димов, дали ще каже някоя глупост, господин Димов? Ето, преди 12 минути Гешева ги взриви, нещо става в Русия. Я да чуем господин Миланов. When the story breaks, who brings perspective? Тъпите реклами. Търсения, между другото, на международните пазари, на международната политика, и ние ще коментираме с геополитически анализатор и издател на Последнис, госпожа Анастасия Гешева. Разбира се, ако желаете да подкрепите Народна сила срещу атаките, които извършват срещу нас, както видяхте, украинците, Министерство на отбраната, Министерство на външните работи, либералните медии, да не говорим за някои неправителствени организации, които ни горчават животите, може да ни подкрепите в Patreon, където качваме допълнително видеа за вас, или пък тук като YouTube членове. Картините около нас са на Даниела Стойкова. Разгледайте малко изкуство, ако имате желание, в тези иначе мрачни дни. Нейния сайт в описанието на всяко наше видео. Госпожо Гешева, благодаря ви, че сте тук. Аз ви благодаря за поканата, че отново сме заедно. Вероятно, първото, което трябва да коментираме, това е, за мен бих казал, един геоикономически взрив. Обединените арабски емирства напускат ОПЕК. Това по кого е удар и до какво ще доведе на международните енергийни пазари според вас? На пръв поглед това наистина е много важна новина, тъй като до сега не е имало случай на напускане на ОПЕК. Нека да кажа първо, че ОПЕК е организация на държавите, които или поне първообраза е на държавите от Близки изток, т.е. от петролните държави в Персийския залив, т.е. Обединените арабски емирства. Те напуснали, хубаво напуснали, ама въпросът важният е не, че са напуснали, а къде ще отидат, към кого ще се присъединят и какво ще стане с тяхното присъединяване към някой друг, какви ще са последствията.
Това е по-важният въпрос, а не че са напуснали.